Здравейте хора, днес ще се опитам да построя човече в Among Us. Нека да започваме. За тези от вас, които не знаят какво е Among Us, това е една много яка видеоигра, която не би трябвало някой да не е чувал, но все пак ще кажа. Така, да намерим празно местенце, макар че тук няма. Защо винаги ме праща в гората? Ей тук. Единственото празно място, което видях. Тук колко е приятничко. Ще направя синьо човече. Те какви са? Не, червено ще направя, червено. Тук ще се преместя камерата, защото там няма какво да пипам. Не, някак си... Да, ето така. Не, това ще го махна. Това клипче ще е кратко, защото... Просто така, защото ще е кратко. Не, това ще е тук. Айде бе, махай се. Сега се връщам след като го измисля. Така хора, измисли го. Сега ще бъде кой цвят, кой. Ето този, мисля, че най-много подхожда. Не. Не знам дали така ще стане. Примерно е така. Идеално. Обаче мисля, че ще е по-хубаво. Ето така. Идеално. Само да ви кажа, това много бързо ще стане, много яко ще бъде. Макар че няма да е нещо, кой знае колко голямо. Ето тук раничките. Раничката по-скоро, защото те носят раница. Супер стана. Надявам се да ви харесва и на вас. Това за нещо, защото ще ме свърши мястото за снимаме. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте лайк и се абонирайте. Също така, може да напишете нещо в коментарите, ако искахте. И ако сте фенове на Among Us. Чао! Хора, само за малко ще се върна, защото вижте още колко много човечета построих в Among Us, от Among Us. И не се сещам кой друг цвят липсва, но все едно. Сещам се, чак сега сетих за някой, ма нищо. Надявам се да ви е харесало, този път наистина тръгвам. Ако е така, дайте лайк и се абонирайте с камбанката и може да напишете нещо в коментарите, ако искате. И ако сте фенове на Among Us. Чао и до следващия път. Очаквайте гейминг видео.